Уважаеми български граждани, днес обсъждаме вот на недоверие за, да не кажа, най-важния сектор в развитието на една държава, това е енергийния сектор, защото от неговото състояние зависи развитието на икономика, на земеделие, на здравеопазване, всичко. И от неговото състояние се засяга всяко едно семейство и домакинство. Всяко едно. Правителството на ГЕРБ, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС, убиват българската енергетика последователно, категорично и неотстъпчиво. Това представлява риск за националната сигурност. Днес трябва да разглеждаме въпроса за енергетиката в неговата цялост. Да, има конкретен повод. Плана за възстановяване, териториалните планове, протестите на хората. Но това е само част от цялата картина. Ще започна с ядрената енергия. Това правителство продължи политиката на Борисов от предишните негови управления, които бяха обобщени в едно изречение. Че Белене е гьол. И то в момент, когато Европейската комисия определи ядрената енергия за зелена енергия. Тоест, тя е част от зелената сделка, която е добра политика, но трябва да мислим как да бъде приложена. Европа смята, че ядрената енергия е зелена. Българското правителство смята, че трябва да я зачеркне. При положение, че Франция обяви амбициозен ядрен план за разкриване в следващите години на 14 нови ядрени централи. Тази политика започна още от правителството на ГЕРБ и получи своята кулминация вчера с решението на този министерски съвет, че изважда Белене от обектите за национално стратегическо значение и закрива проекта. Имам въпрос към министъра на енергетиката, който говори за прозрачни процедури. Господин Радев, питам ви и искам отговор. По каква процедура определихте фирмата, която да оцени двата реактора, които подарявате на Украина, бих казал, а не продавате? Без обществена поръчка, при множество кандидати, един е посочен директно. По каква методика тази фирма е оценила двата реактора? Колко е цената и дали няма да се окаже, че ги продавате за жълти стотинки? И не на последно място, защо доклада по този въпрос е засекретен? Прави ли ви впечатление, колеги, че напоследък корупцията е секретна? Всеки доклад, който касае корупция, злоупотреби, кражби от обществени поръчки, е класифицирана информация. И искам отговор от министъра на енергетиката, коя фирма, защо избрахте, как избрахте и на колко оцени двата ядрени реактора, които заминават за Украина, с което слагате край на проекта Белене. Втора тема. Дерогацията за руския петрол. Дори Европа разбра, че няма да се справим и ни даде отсрочка до края на 24-та за ползване на руски петрол. Въпреки това, вие тръгнахте към отмяна на тази дерогация. Накрая се постигна някакъв баланс, но е факт, че от тук нататък рафинерията трябва да намалява обема на ползвания руски петрол и да увеличава неруския. И сега имам въпрос към Асен Василев. Някой изчислява ли в последните дни как ще се отрази това на българската енергийна система, да го кажа най-общо? Казвам в последните дни, защото само за 48 часа след началото на конфликта, на войната в Израел, цените на петрола скочиха с 5%. Войната ще се задълбочава, в това нямаме съмнение, нали? Ще се включат и други арабски държави износители. Някой изчисли ли как ще стига този неруски петрол до рафинерията? Колко ще струва? Колко ще оскъпи? До масата на хората, до магазина, до масата, колко ще оскъпи хляба, сиренето, кашкавала, като мислите, казвате, че мислите за хората. Втори риск от ваше грешно решение. Трето, въглишните централи. Германия размрази закритите си въглишни централи за тази зима, защото прецени, че не могат да се справят. Вие вървите към закриване на българските въглишни централи. Сега можете да обяснявате много неща. Можете да говорите много красиви приказки. Вървите към закриване на въглишните централи.
Казвате, че сте провели много срещи с експерти, само че и ние говорим с експерти. И те казват, че ако централите не работят, ще имаме недостиг на ток. Всички тези розови думи, спокойно, няма проблеми, докажете ни ги с числа. С числа. Защото някои от експертите казват, че ще ни се наложи да внасяме по 2300 мегавата на час. А не можем да си го позволим, защото далекопроводите и преносната мрежа не могат да поемат такъв нос. Та също към Асен Василев, който го няма. Някой изчислява ли ги тези неща? Залага ли ги в бюджета, който ни чака? Изчислява ли как това ще се отрази на хората в комплекс? Закрита ядрена, път на закриване на въглищните, по-скъп петрол. Какво правите? Това е риск за националната сигурност. Вие сте риск за националната сигурност. И накрая човешкия фактор, в който също много се кълнете. Факт е, че хиляди работни места ще бъдат закрити. Факт е, че не знаете какво правите. Първо предложихте държавно предприятие, което да поеме тези работни места за рекултивация на мините. След това се отказахте от него. Работни места ли? 700 милиона на една фирма за фотоволтаици, която ще открие 20 работни места. Фигурира в списъка, оня списък с фирмите. Това ли ви е грижата за хората и за работните места? Всъщност, вие се скарахте за това. Чии фирми, от кой списък да присъстват повече в плана за възстановяване и устойчивост, за да откраднат парите? И може би най-интересно политически наблюдения от сутринта. Прави ли ви впечатление, уважаеми български граждани, че партньорите в правителството ГЕРБ, СДС и ДПС ги няма в залата? Мога да ви гарантирам, че няма и да се изкажат, особено от ГЕРБ. И са оставили Продължаваме промяната и Демократична България да се пържат в собствен сос, защото толкова им е акъла. Но какво говори това? Говори отново за манипулациите на главния виновник за това, че енергетиката е в това състояние. Той се казва Бойко Борисов и политическата му партия ГЕРБ, който в последните 12 години водеше енергетиката към този фатален изход, а вие пък вървите след него като еди си какво. Той днес няма да дойде, няма и да се изкаже, но утре ще натисне копчето и ще спаси правителството. А ще ходи из страната и ще обяснява предизборно колко сте лоши, колко сте неграмотни, колко сте некомпетентни. Не ви разбираме защо се поставяте в тази ситуация. За него е ясно, винаги е постъпвал така. Прегърна ви, унищожава ви, главният виновник се скрива, няма да понесе отговорността. А съвместно трите, ГЕРБ, СДС, ППДБ и ДПС, представлявате риск за националната сигурност. Вие сте опасността за националната сигурност. Единственият път за спасение на България от този риск е оставка на кабинета. И Борисов има шанс утре да си докаже думите. Има ли реплика? Заповядайте, госпожо Петкова. Втора реплика, господин Ананиев. Благодаря, уважаеми господин председател. Уважаема госпожо Нинова, репликата ми е към вас и тя е свързана с едно решение на Министерски съвет, в който вие бяхте вице-премиер по икономическите въпроси, заедно с още ваши колеги, министъра на труда и социалната политика, министъра на земеделието, и приехте едно решение 203 от април 2022 година, с което всъщност вие сложихте кръст на въглищните централи в България. Вие тогава застрашихте не само енергийната, но и националната сигурност на страната. И не се опитвайте да прехвърляте проблема от болната на здравата глава. Решението за намаление с 40% на емисиите от производство на електрическа енергия го взе вашето правителство, в което вие бяхте вице-премиер. Много ви моля да си спомним тези неща. По времето на управление на ГЕРБ въглищните централи са работили без какъвто и да било проблем и ние сме се борили с Европейската комисия и в интегрирания план климат енергетика сме казали, че поне до 2038 година България ще ползва въглищните си централи.
с хоризонт до 2050. Ние знаем какво е тяхното значение, знаем какъв е приносът им към електроенергийната система и знаем, че тя не може да работи нормално без тях. И винаги сме се водили от националния интерес и защита на националната сигурност на страната, за разлика от други правителства. Благодаря. Господин Ананиев. Уважаеми господин председател, уважаема госпожо Нинова, аз лично се изненадах, когато видях, че Възраждане и ИТН успяха да подхлъзнат БСП, да се включи в този вот на недоверие. Но все пак вие им дадахте, така подбутнахте ги, даже им дадахте те да направят изложението по вносител, но за мен е интересно нещо друго. Мисля, че на абсолютно всички в тази зала и всички, които гледат, е напълно ясно, че ние в момента се намираме в един предизборен дебат. Всъщност няма вот на недоверие. Има така една предизборна димка, използва се тази трибуна, всъщност и затова ние взехме решение да се почива, за да не може да бъде употребявана парламентарната трибуна за предизборни цели. А това виждаме, че се прави, разбира се, от тези, които ги галят ГЕРБ от дясната ми страна, но аз и знаех, че вие се включихте всъщност в тези, които може би искат да бъдат погалени. Но на мен ми беше интересно и се надявам да чуя, по БНТ имаше едно изследване преди два дена, което каза, че 25% от синдикалистите, които са подписали искането за среща с парламента, са кандидат за общински съветници. С една дума, това са кандидати. Те си правят предизборната кампания. Много ми е интересно, има ли кандидати сред тях от БСП, вие с Левицата сега си партнирате, има ли кандидати, които са подписали, които протестират, защото знаем, че има и от Възраждане, и от ИТН, че всъщност това е една предизборна агитация, която се прави тук. Даже ако видите и поредността на изказванията, всеки втори е кандидат за кмет от хората, които са вносители и които се изказват и са най-активни. Те си правят всъщност кампанията. И затова ми е интересно да чуя вашето мнение относно тази проверка на Българската национална телевизия, относно кой е подписал, че всъщност има кандидати сред протестиращите и всъщност, че този протест е една предизборна агитация за предстоящите местни избори. А целта не е да се направи нещо за хората, което правителството всъщност много коректно са дали различни варианти, има предложения и конкретни решения, а няма нужда да страхуваме хората и да прави внушения. Благодаря. Господин Тодоров. Трета реплика. Благодаря, господин председател. Госпожо Нинова, вие направихте един общ преглед на случващото се в енергийния ни отрасъл, но това, което забравихте да коментирате, е доставките на газ в България. Миналата седмица излезе новина, че германското правителство е започнало да закупува отново руски втечнен газ, макар и за Индия, което създаде така доста противоречиви отзвуци в Европейската комисия. Миналия месец пък излезе новината, това е в тази новина за германските покупки на руски втечнен газ, излезе в Deutsche Welle. В Bloomberg миналия месец излезе една статистика, че за периода януари-август 2023 година в Испания са внесени 53 200 гигаватт часа руски втечнен газ, което е с 38,5% повече, отколкото за същия период, забележете, за 2022 година, когато бяха най-върлите санкции срещу Руската федерация. Можете ли да го коментирате? Защо правителството продължава да бъде хората в правителството по-католици от папата? Госпожо Нинова, за дуплика. Госпожо Петкова,
да обвинявате нас при положение, че сега ГЕРБ участвате в правителство, което за пръв път обявява тези териториални планове, е цинизъм. Такива териториални планове по време на правителство на Кирил Петков нямаше. Сега ги направихте вие от ГЕРБ, Кирил Петков и ДПС, и казвате, ма вие защо сте били в онова правителство. Освен това, запознайте се със становището на Министерство на икономиката тогава и ще видите, че то не е било съгласно с част от тези решения. Следващото. Някой ни бил подхлъзнал. Господин Ананиев, според мен, изобщо не сте си представили, че се занимавате с политика, когато БСП събираше подписи за референдум за Белене. Знаете ли колко години са минали от тогава? Няма начин някой да ни подхлъзне сега, след като години наред сме се борили за изграждане на атомна централа Белене. И не само. Години наред, ето Драгомир Стойнев е тук, докато беше министър, може да каже какво направи за Маришкия басейн. Така че да ми приказвате тук, че някой сега ни подхлъзнал, просто забравете. Голяма част от вас не са си и помислили, че ще бъдат в парламента и в политиката, когато БСП е отстоявала такава позиция. Ние поне сме принципни и последователни. Няма кандидати от БСП на протеста. Но недейте да обиждате хората на протеста. Защото идете при тях, де? Имате ли смелост да идете? Я идете при тях. Иди, нали си смел. Иди да ти кажат какво мислят за предизборната ти кампания. Бе, тия хора се борят за хляба си. Отгоре на всичко са далеч по-отговорни от вас, защото вече поставят въпрос не само за работните си места, а за енергийната сигурност на страната. Работниците мислят за това. А вие, които трябва да взимате тия решения, зачеркнахте енергийната сигурност на страната. По отношение на руския втечнен газ, който някои европейски държави започват да внасят, ами някои европейски държави се усетиха, започнаха да променят политиката, разбраха, че има грешки, разбраха, че няма да се справят, откриват си въглищните централи, строят си ядрени централи, внасят си газ от Русия, защото си мислят за народите и за националния интерес. А нас ни управляват предатели на националния интерес. Благодаря, госпожо Нинова. Почивка до 11.45.